тук нямате ли някаква музичка? Да, Маргарет, моля те. Другарко Шопова, защо не пуснете нещо? Мисля, че в договора интересите на двете страни са стриктно спазени. Капарото е малко, останалото е окей. Колко според вас трябва да бъдат? 500 на апартамент, останалото е окей. Ама ние на общо събрание решихме по 100, как така? 100. 100 взимат хамалите да пренесат пияно и то до партера. 150, момчета. Алкохол е от мен. Мадам, с 150 ние зареждаме колата, за да отидем до Шумако. За 150 ние можем само да ви повозим. Сори.